Това поле се превърна в традиционно за нашата компания, защото тук успяваме на една площ около 200-250 декара да покажем всички култури, в които са важни за района. Пшеница, ечемик, рапица, царевица, слънчоглеец, бобови култури, за да могат всички фермери да видят при тези условия как работят нашите продукти, при това заплевеляване, тази атака от болести и да открият себе си за предстоящия сезон 2018, защото 2017 година беше различна година с различна атака от болести и плевели и натрупахме още един ценен опит, в който да бъдем по-успешни, когато извеждаме борбата с неприятелите в полските култури. В пшеница традиционно разработихме няколко варианта на растителна защита за различни нива на интензивност. Всички те са с две фунгицидни третирания, защото смятаме, че вече 90% от земеделците в България третират два пъти и това вече е талон, това е стандарт на борба с болестите. Затова всички варианти в нашата технология са с най-много две фунгицидни третирания. Естествено, първият въпрос, който задават, с какво се справяхме с плевелите, нашия отговор е Биатлон 4D, защото това е хербицид с широк прозорец на приложение, с отлична селективност към културата, към отличен контрол на плевели, които традиционно са трудни за някои наши конкуренти. И не на последно място, една икономически интересна комбинация, с който е било той фунгицид на пазара през 2017 година. Всички, които третираха с биатлон, видяха аналогичен резултат, такъв какъвто беше и в полето в село Синокос. Контрол на самосевки от слънчоглед, контрол на лепка, на лайка, всички широколистни плевели в този сегмент. Много въпроси се задават и за регулиране на растежа, защото голяма част от сортовете в България са предразположени към издължаване, особено при по-гъсто обратени през есента, са получавани по-дълги стъбла, които са предпоставка към полягане. Нашето решение тук е EdexStop, продукт, който освен че регулира растежа, скъсява междувъзлята, отдебелява стъблата и по този начин намалява вероятността от полягане на пшеница и ечемик. Нещо, което със сигурност е важно за фермерите в нашия район, които така имат склонност към увеличаване на торовете норми с азот и предразположеността към полягане.